Здравейте, госпожо Калканджиева. Благодаря ви още един път, че се съгласихте с нас да споделите принципите на успеха. И ще ви помоля да разкажете как успяхте да постигнете успеха. Първо малко да ни разкажете за вас и как успяхте да постигнете успех в един толкова труден бранш като модата. Доколкото знам, вие от много време сте в този бранш и продължавате да сте на върха. Колко години сте в бранша? Вече станаха 21 години. 21 години. На 19 години регистрирах фирма. На 19 години вече знаех какво искам. Този бизнес ми е познат, защото аз преди това работех като модел. Пътувах много в чужбина, работил съм в Италия, в Франция, в Гърция, Турция, Китай, Корея, Тайван. От колко години започнахте работа като модел? 16 годишна. От 16 годишна? На 16 години бях избрана. Имаше кастинг в България на една италианска модна агенция. Бях избрана, заминах и започнах да работя в Милано. Имаше ли много работа в тези първи години? Определено това беше... Когато започнах, това беше точно ерата на топ модели. Тогава бяха популярни Линда Еванджелиста, Клаудия Шифър, Номи Кембъл, всички тези, Надя Ауерман. Тогава в световен мащаб първо нямаше криза. Нямаше никаква европейска криза, което е нещо много важно. В България модата все още не беше развита толкова добре. Да, имахме модни марки, но нямахме модни агенции. Имаше 2-3 човека, които се занимаваха просто с конкурси. Но малко от този тип конкурси, които аз впоследствие се опитах да покажа, че могат да се правят стилно, могат да се правят престижно, могат да се правят пишно, богато и да се правят телевизионно красиви, телевизионно добре изглеждащи. Това бяха годините, в които това беше ново за България и беше много интересно. Освен мениджмънта на момичета, аз организирах и много конкурси, като Elite Model Look. Взимах лицензии от международни агенции и правих конкурси тук в България. На мен специално това, което ми помогна е, че първо аз не съм страхлив човек. Най-важното за един човек е да не го е страх. Да знае какво иска. Другото, което е да не си мисли, че знае всичко, а постоянно да се оглежда наоколо, да сравнява, да краде идеи, разбира се, той може да ги обработи по свой си начин, защото да направиш едно нещо в Париж е съвсем по-различно, отколкото да го направиш в България. Ние в България нямахме тогава такива хубави зали, с такива големи хубави условия, в които всички тези ефекти, които ние сме правили, ние сме ги поръчвали дори от чужбина. Но когато човек има желание и когато се умее да намери хора около себе си, да сформира хубав екип, който да си харесва работата, да милее за нея. Аз мога да кажа, че с моя екип, както съм била шеф, така съм била и много добър приятел. Правили сте това, което ви харесва и това ви е дало сили да го правите почти 24 часа, така да се каже. Да, за нас нямаше работно време. По простата причина, че дори когато свършим и излезем от офис и сядаме някъде, ние пак си говорим нещо за работа. Ние пак си говорим нещо свързано с предстоящо събитие или примерно с някое ново момиче, което сме открили, което ни харесва, което тепърва мислим да лансираме, да го направим известна, да го направим популярна, да го направим добре добър работещ модел. Много сме пътували заедно в чужбина. Аз винаги, когато съм ходила на обиколка в други държави, за преговори с други агенции или примерно на международни конкурси, когато съм ходила, винаги съм взимала човек от моя офис. Защото за мен беше важно не само аз да виждам какво се случва навън, да го виждат и те, за да могат да ми помагат, а не да работят за мен. Всъщност това беше като цяло нашият принцип. Целият екип от моя офис бяха много млади хора. Наистина млади хора, любопитни, любознателни, мотивирани, с емоция вършеха всичко, което трябваше да се случи. Най-важното е, че много хора преминават годините, всеки тръгва по своя път. Аз нямам бивш служител, с който и до ден днешен да сме близки приятели, който и до ден днешен
така, да не мине поне веднъж месечно през офиса, да ни види какво правим. Между другото, Визаж е голяма магия. Наша модната агенция е голяма магия. Това ми направи впечатление скоро, че няма човек, който да е работил и по някакъв начин да не милее за нея. Включително и нашите модели. Аз имам модели, които са вече са женени, с по 2 деца, нали, имат семейства, в съвсем друго нещо работят. Като че ли, те просто като ме видят някъде и като ме срещнат, толкова много ми се радват. Въпреки че аз съм била строга шефка. Нали, когато се закъсне, когато моделът е несериозен, когато е безотговорен или примерно когато имам оплакване от фотограф, клиент или стилист, че, например, е бил по-капризен или не е искал, примерно, да работи така, както трябва, или имала много претенции, аз съм се карала. Дори съм ги глобявала. Но най-хубавото при нас е, че работим с млади хора. Трудно е, но с младите хора се работи по-лесно се работи. Аз, доколкото разбрах от вашите думи, вие изграждате хората. Да. Защото, когато ги вземате с вас да отиват на международни конкурси, вие им показвате целия бизнес, цялата му красота, учите ги, правите ги по-стойностни. Карате им се, когато е нужно, защото на един човек трябва да му се покараш, когато не прави правилно нещата, да го вкараш в пътя. Защото ако изляза от пътя, в крайна сметка той ще се чувства зле. И един от принципите на вашия успех е, че вие мислите и за другите хора, не мислите само за себе си. Искате с хората, с които работите, да ги обучите и те да излязат по-добри, отколкото са влезли при вас. И затова, както вие казвате, отношенията ви с вашите служители продължават да са добри, дори когато те ви напуснат. Така ли? Ами, да, точно така. Освен това, примерно, ако говорим пък за моделите, някои от тях са ме чувствали като майка, други като най-добра приятелка, споделяли се с мен, дори в личен план, нали? Защото те са малки, влюбват се в този период, политат на някъде, после се връщат като, както се казва, гръмнати пиленца, защото, нали, любовта не се случва. Те още вярват много в оная голяма невероятна любов. Рицаря на бял кон. Да, рицаря на бял кон. Всъщност, още са наивни, още смятат, че всичко, което хвърчи, се яде, но това не е съвсем така. И полека в годините аз съм им давала и много съвети, които да са полезни за самите тях като хора. Това, което най-вече съм им казвала, че ако искат по някакъв начин да се чувстват достойни хора, те трябва да направят нещо сами. Много хубави момичета в България си мислят, че трябва до нея мъжът да е богат и заможен и тя край вече хванала е Бога за рогата. Не е така, защото най-хубавото и най-сладкото нещо е когато ти постигнеш сам успеха. Освен това, тогава си ангажиран. Тогава се гордееш със себе си. Тогава щастието ти е пълно, когато сам си се преборил с нещо. По съвсем друг начин усещаш вкуса на победата и вкуса на парите дори. И това съм им казвала, че нито един мъж, според мен, не харесва жена, която да няма теми, с които да разговаря с нея. Жена, която да не е устремена към нещо, жена, която да няма амбиции, жена, която да няма някакви по-велики желания от това да си купи хубав телефон и хубаво бижу и хубав парфюм и хубава чанта и хубави обувки. Да, станаха много нещата. Така че аз съм ги учила на това да бъдат самостоятелни, за да могат да имат самочувствие и за да могат да бъдат уважавани от околните. И много от тях наистина успяха. Много от тях, нали, освен добрата кариера на модел, след това продължиха в нашия бранш, но, например, някои станаха модни фотографи, други станаха модни стилисти, трети се насочиха в модните списания, станаха модни редактори. Така че всеки един, който някои станаха дизайнери, започнаха да правят самостоятелни колекции. Всеки един, който е минал през нашия бранш, много трудно може да се откъсне от него, защото той е запленяващ, той е интересен. При нас работата не е да се стои в офис на едно място. Ние пък пътуваме, обикаляме. Много често ние няма как да не сме приятели, защото когато имаме някакво събитие и той е в друг град, нали, всичките пътуваме в един автобус. Сядаме всички да обядваме, после вечерта всички сядаме да вечеряме. Така че повечето хора
в агенцията са се чувствали като едно семейство. С неговите, разбира се, вътрешни малки проблеми, неразбори, с неговите различни характери, както дори в едно семейство. Едното дете не е като другото дете. Тя си е жив организъм. Да, така че това е. А пък относно вече работата с самите клиенти, там нещата са наистина... Там наистина трябва да бъдат сериозни нещата, трябва да бъдат отговорни, защото всеки човек, когато работи, той иска да постигне конкретен резултат. И за него е важно неговата колекция да се представи най-добре, да бъде показана по най-правилният начин. В тези години имаше и повече пари, не е като сега. Някакси възходът на нашия бранш беше точно малко преди да дойде кризата, която естествено не се отрази само на нас. Тя се отрази и на другите браншове, но ние сме... Нашата сфера е първото нещо, от което хората могат да се лишат. Нали? Никой не може да се лиши от храна, никой не може да се лиши от електричество. Нали? Първото нещо, от което хората могат да се лишат, това е от дрехи. Нали? Там могат да спестят от по-скъпите неща. Аз се надявам, че нещата ще се оправят, нали? Но и сега включително, дори и да е трудно, наистина за много хора е трудно. Примерно ние миналия месец направихме 5 дена Fashion Week. И трябва да ви кажа, че той мина много успешно. Много фирми, много марки, много дизайнери участваха в това събитие и то беше наистина направено на ниво. Затова... И дори в трудните моменти трябва да се продължава. В трудните моменти човек трябва да инициира. Нали? Не може той да е активен. Да, по принцип и в лесните моменти, когато си активен, се случват много хубави неща, но в трудните моменти трябва да си активен. Трябва да си дълновиден. Трябва да си малко по-флексибъл или така да се каже по-разчупен. Трябва да имаш малко повече фантазия. Адаптивен. Да търсиш нови варианти, да търсиш да комбинираш неща. Ако на времето има много пари, ето сега, примерно, някои неща ние ги правим на бартери, договаряме се с фирми. Има вратички. И когато правиш хубаво събитие, когато на хората им се хареса, няма как то да не се повтори, да не се потрети, да не се случи във времето, да се случва постоянно. Затова аз си мисля, че хората малко сега са се отчаяли, но не бива така. По принцип, аз съм наясно, нашия пазар е малък. Ние не сме пазар като Турция, не сме пазар като Испания, Италия и други държави, не сме пазар като Гърция. Ние сме една малка държава, но ние виждаме как едни държави като Люксембург, като Швейцария, те са успели. Затова обаче хората трябва да имат характер и трябва да имат воля. Твърди и постоянно. И трябва да имат и желание. Защото всеки казва, малко в България всеки гледа само за себе си. Нали, важното аз да съм добре, аз да се оправя, пък всичко останало голяма работа. Не е така. Трябва да мислим мащабно, трябва да мислим глобално. Трябва да мислим за това какво ново и по-интересно можем да предоставим на един пазар, за да може дадения продукт да се търси, да го искат хората, да им е необходим. И за това просто трябва хората да са малко по-освободени, да са малко по-смели в това, което правят. Да фантазират, да копират, да гледат, да следят. Няма как да измислиме ние топлата вода. Нали? Тя е измислена. Това, което можем да направим е да го вземем от едно място и така да го настроим за нашият мини маркет, че то отново да бъде полезно и то да функционира. Да работи. Просто всичко е въпрос на желание. И в крайна сметка, ако работата я работиш само заради парите, тя няма да ти носи удоволствие. Никога няма да носи удоволствие. Може ли един въпрос да ви върна към началото, понеже вие казахте, че сте започнали на 16 години? Да. Обикновено момичетата на 16 години мислят за предстоящия си абитюрентски бал, мислят как да излязат с приятелки, как да завършат, къде ще учат. А вие сте започнали да ходите по чужбина на 16 години. Това е една много смела стъпка за една 16 годишна девойка. Как се решихте? Сега не искам да казвам, че не обичам парите. Според мен няма човек, който да не иска да живее по-добре. Няма човек, който да не иска да има повече. Стига то да е в някакви рамки и граници на нормалното.
Нали, аз съм от едно бедно работническо семейство. Майка ми учителка, баща ми стругар. Нормално е в тези години да съм искала нови дънки. Тогава имаше Кореком, само че ние нямахме долари. И, примерно, някои мои така съученици или приятели, които бащите и майките им работят в чужбина, примерно, им носиха шоколадови яйца или можеха да си купят шоколадови яйца от Кореком, аз не можех. И понеже съм от хората, които не може просто да се вайка и да се страхува. Разбира се, хората трябва да знаят, че до някаква степен има и късмет, нали? Просто бях избрана. Ако не бях избрана, кой знае какъв ще бъде животът. Но сте отишли на модното ревю, иначе нямаше да ви изберат. Отидох на кастинга и това, което... Аз се радвам, че баща ми беше много смел. Защото на 16 години родителите трудно могат да пуснат детето си само да отиде навън в чужбина. Но тогава баща ми беше много смел и по някакъв начин се надделя над притеснението на майка ми. По-скоро тръгна към мен с доверие. Гласува ми доверие. А това е много важно. Да. И вие на 16 години не се притеснявахте за образованието, а грабнахте шанса с две ръце. Аз бях частна ученичка. На кастингите, така или иначе отиваш на кастинги, чакаш учебника под мишница, трябва да изчакаш 100 момичета пред теб, които с техния бук и те с книжки седят и чакат, за да бъдат одобрени. Така че в никакъв случай най-хубавото нещо е човек да види света. Според мен няма абсолютно нищо друго по-голям смисъл и по-голямо удовлетворение за един човек да изкарва пари, за да може да пътува, за да може да вижда света. Не да изкарва пари да си купи хеликоптер. То пак с хеликоптер вижда света. Но, примерно, нали, за да си купи хубава кола, а просто да пътува. Да пътува, да среща нови хора, да вижда нови места, да се обогатява в различните култури, в различния бизнес взаимоотношения. Примерно, аз съм очарована от Япония, аз съм очарована от Китай. Нали, оттам също съм взела много неща. Оттам съм взела много принципи, които от време на време ги прилагам в моя бранш също, в нашия бранш. Виждала съм много неща от италианците, примерно, които те пък са страхотни на купоните на партитата. А пък нашата работа е и това. Затова просто човек, когато пътува, той придобива много нови впечатления, които след това трябва на мястото, колкото и да е малко то, да ги приложи. И ето, доколкото разбрах, пак едно 16 годишно момиче. Какво му е ежедневието в България? Отива на училище, говори с приятелки, излиза на дискотека, почива си. Един живот без напрежение. Вие на 16 години, докато чакате за кастинга... Отива на дискотека. Аз дори когато се върнах от Милано, баща ми каза, в Милано може да си правил каквото си искаш, обаче 12:30 един най-късно да се прибереш. Аз казвам, татко, как ще се прибера в 12:30 един дискотека? Тя започва в 12:30. Разбираш, тогава започва музиката. Не твърдо. В интерес на истината, може би тогава времената бяха и по-спокойни. Тогава нямаше и толкова много насилие. Или не се е говорило толкова много за насилие. Хората бяха по-трудолюбиви и не бяха толкова, не се вглеждаха толкова в другите. Не се интересуваха какво прави другия. Работиха си предимно за собствените си блага и за собственото си семейство. Докато сега някакси като че ли малко повече завист, като че ли повече се гледа в паничката на другия. Те искат не да постигнат нещо заради себе си, а като че ли искат да постигнат нещо, да се покажат или да се докажат на другите. А това е много грешно. Това е много грешно, защото това е един вътрешен душевен тормоз. И човек се тормози, когато завижда. Той не живее добре, не се чувства добре. Така че в онези години имаше спокойствие. Имаше, как да кажа, имаше по-голямо поле на това да не се завижда, да не се мрази, нямаше толкова много конкуренция, вече има много конкуренция, нали. Държавата се разработи, вече във всеки един бранш има конкуренция. Но конкуренцията не може никога да ти стъпи на малкия пръст, ако ти си последователен, ако си постоянен, ако работиш, ако... Между другото, хората не са и напоследък много комуникативни. Те и трудно общуват.
трудно споделят. Аз, примерно, съм така доста любознателна и винаги, когато не знам нещо, питам. Винаги искам да науча нещо повече и повече. За мен всеки един разговор е уникален, когато научиш нещо ново. Дали ще е за друг човек, дали ще е за друг бизнес. Нали, смея да твърдя, че имам горе-долу богата обща култура. Не само в нашия бранш. Разбирам до доста други неща. Но това е най-важното. Постоянно човек да иска да научава нови неща. В живота има ли хора, които ни пречат да постигнем успеха? Така наречените отровни хора. Хора, които ако ги допускаме до нас, и те само ще ни спират и ние няма да успеем да разгърнем нашия потенциал и да постигнем това, което искаме. Такива хора има, съществуват, но такъв човек не може да спре нещо, той може само да го забави. Те не бива да забравят, че и в крайна сметка това пък ни учи още повече и ние отстояваме още повече и ние ставаме по-железни и по-сериозни и по-стабилни. По някой път има хора, които завиждат и пречат дори без никаква причина. Просто от злоба и просто от завист. Но тези хора не могат да повлияят, те могат само да те разклатят. Нали? Могат малко да те дестабилизират временно. Но в никакъв случай не е да те откажат. А как може да Защото ги разпознаем? това е най-големият стимул. Това е най-големият стимул. Аз съм далеч от мисълта, че трябва да сме постоянно на щрек. Нали? Тогава, ако човек е мнителен и ако прекалено много се съмнява, той няма време да мисли за по-големите, за по-хубавите неща. Според мен, доверието е едно от най-хубавите неща във всяка една работа. И няма нищо лошо, дори и да се предоверим, дори и да сгрешим. Това е нещо, което за в бъдеще ще ни бъде урок. Ще станем по-мъдри, ще станем по-внимателни, но в никакъв случай не и да сме мнителни и несигурни, защото в крайна сметка, когато човек работи, когато е сериозен, когато си поставя планови цели, когато ги изпълнява точно, когато е иновативен, нали, когато има по-разчупено, малко по-различно мислене, той няма как да не успее. Независимо от това, че някой му е попречил, или независимо от това, че някой се опитва да урони престижа му или да урони авторитета му. Това съвсем не е никакъв проблем. Ние виждаме по жълтите вестници. Те плюят актриси, те плюят певици, нас ни плюват и така нататък. Ние виждаме всяка една певица, всяка една актриса, колко хубави парчета правят певиците, колко, примерно, хубави роли играят актрисите. Така че единственото, което е лошото, е, че някои хора се опитват да печелят на чужд гръб, да печелят с чуждото нещастие, да печелят с уронването на имиджа на другите хора. Но в крайна сметка, хората, с които работиш, твоите партньори, твоите колеги, твоите подчинени, ако те познават и ти в бизнеса си точен, никой не може да те спре. Ако имаш желание, ако не се страхуваш, ако си смел, а пък, както знаем, всички обичаме смелите. Нали, не безразсъдно смелите, тук е много важно. Но в крайна сметка, всяка една такава спънка, човек какво става като падне? Отупва се лекичко и справя се и продължава. Той човек трябва да продължава винаги с дигната гордо глава, защото паданията не са унижение. Напротив, паданията са нашия възход. Това хората трудно го разбират. Или по-скоро отстрани погледнато не изглежда така, но то всъщност е така. Ние ставаме по-умни с нашите падания, с нашите проблеми. Един вид уроци. Да, те са едни уроци, които няма как. Това е неизбежно. Това е във всеки един бранш, във всяка една работа има такива трудни моменти. И ние просто не трябва да страхуваме от тях. Трябва да ги приемаме смело. Да ви попитам във връзка с работата с хора, понеже вие сте работили с много хора. Има ли някакви черти или някакви характеристики, които спират хората да се развиват? Виждате даден човек, който е много потенциален. Смятате, че той може да постигне всички върхове в кариерата и въпреки всичко той се проваля. Кое е това нещо, което го проваля? Някои неща да ни изброите. Аз, например, това са неуверените хора. Хората, които не вярват в себе си. Хората, които нямат самочувствие. Аз даже
бих препоръчала на такива хора съвсем спокойно, при един добър психоаналитик, да споделят, когато... Аз, примерно, имам такива приятели, които не е страх, че ако започне да прави нещо, то няма да се получи добре. И аз казвам, гледай, не мисли за финала. Мисли за стъпките. Утре какво ще свърша, други ден какво ще свърша. Той финала, така или иначе, никога няма да дойде, докато не умрем. Нали? Не мисли, че ако започнеш нещо, ще се провалиш. Значи, това са хората, които нали, тръгват с преднамереност, което им пречи. Добър бизнес също не може и да се прави с много пари. Нали? Да имаш едни пари на готово, хоп, айде да ставам от днес бизнесмен. Не е така. Човек трябва да мине през всички стълбички. Трябва да бъде и от другата страна. Както се казва, в един хотел, за да започнеш да работиш някъде и да станеш собственик на хотел, ти много добре трябва да знаеш какво работи чистачката, ти трябва да знаеш как работи рецепцията, ти трябва да знаеш как се работи на бара, за да можеш да разбираш от това, за да го разбираш бизнеса, а не просто да хвърлиш едни пари. Той трябва да се получи добър, защото ти си си бил и от другата страна. И така можеш да разбираш и твоите служители, и твоят персонал, и хората, които работят за теб. Така че това е също. Стъпките, малките стъпки преди това също са много важни. Кое друго би попречило? Мисля, че има много хора, които са несериозни, които са безотговорни, които не поемат ангажимент. Не, те поемат ангажимент, но не го спазват. Това е също една пречка, която ти веднъж като загубиш доверието в един партньор, той повече няма да ти има такова. И общо взето, това са най-важните неща. Но има и хора, които примерно не са си намерили тяхната работа. Но това вече е късмет. Това е късмета и това е човек да се обърне към себе си и да се попита какво искам да правя. Но не заблудено. Какво мога да правя? Какво ми доставя удоволствие, от кое разбирам най-добре. И когато много правилно чуе вътрешния си глас, тогава вече избере това, което му харесва най-много, тогава вече за него ще бъде много по-лесно. И най-важното, което е, просто не трябва човек да се страхува. За мен това е страха е голяма пречка. Да, най-голямата пречка. А ако трябва да изброим и да обобщим 3 основни качества, които трябва да притежава човек, за да успее. Само 3. Те знам, че са много, но 3-те най-важни за вас. Какво да кажа? Постоянство, смелост и много труд. Трябва да бъде много трудолюбив. Да обича да работи. Защото има хора, които искат някакси така да постигнат всичко, обаче ако може някой друг да го направи за тях. Няма как да стане. Един човек трябва да се раздава, за да може да получи. Да е готов цял живот да работи, за да може да получи това, което... То няма нищо лошо да работиш цял живот. Така както вие казахте. Всеки ден трябва да се бори. Прави? Не може само да спиш и да ядеш. И да ходиш на фризьорски салони. Нали? Трябва и да... по някакъв начин трябва и То е твоето вътрешно удовлетворение, че научаваш нещо ново и че правиш нещо ново. Освен това, когато се събираш с хора и седнеш на маса, ти не можеш да разказваш само как си лакирала ногтите или как си играл, примерно, някакъв спорт. Ти трябва да можеш да общуваш на различни теми, да говориш с различните хора, да можеш да се включиш в разговора, да се обогатяваш. В крайна сметка това е да ти е интересен живота. А той е интересен, когато човек работи. Когато се труди. Много ви благодаря за това, което споделихте, понеже много хора си мислят. На Жени е лесно, понеже тя е красива, когато една жена е красива, понеже се обличаме в хубави дрехи и ходим по подиума. И така, виждаме, че във вашия живот смелостта, трудолюбието и решителността и постоянството са важни спътници, за да постигнете този успех. Защото едно 16-годишно момиче да реши да се явява като частен ученик, защото има и работни ангажименти, това е огромна смелост, която малко хора могат да си представят да приемат такава стъпка. По принцип. После хората, които познават миналите години, тогава самото общество ти проектираше как ще ти мине живота
и че ти трябва да отидеш на някаква държавна работа. А вие сте избрали сама да правите това нещо, което наистина ви харесва. Избрали сте това, което вие обичате, а не това, което са ви казвали другите. Точно. И сте го следвали цял живот и затова постигате успеха. Много ви благодаря, вашата история е вдъхновяваща. Мерси, Благодаря и за мен, и за нашите зрители, защото всеки един човек, когато почерпи от един такъв споделен опит, ще се радвам да го приложи в практиката и България да стане една държава, която, както казахте, малка, но както Люксембург, както другите малки държави, да бъдем една от най-хубавите, както и Швейцария. Те също са малка държава, но са една прекрасна държава. И Да, просто хората трябва да са малко по-спокойни, малко повече да мислят за себе си, за работата си, да не се оглеждат в другите, да не се сравняват с тях, да не се мерят с тях. Просто да намерят своята ниша и да дързаят, да работят много, да мислят много, да правят нови неща, да не се страхуват, да са смели, да пътуват, да копират, да крадат идеи, защото има държави, които са много по-напред от нас. Нали? И ние можем да съкратим пътя. Аз много пътища съм съкратила с моите пътувания. И много неща съм видяла на готово, без дори да мога да ги изпитам проблемите, защото съм била любопитна, защото съм се интересувала, влизала съм зад кулисите, виждала съм какво се случва на международен конкурс, превръщала съм го тук, това в нашия мащаб. Така че просто хората трябва да са смели и трябва да наистина много да работят и да са любознателни и да са любопитни. Това да, още едно качество добавих от това, което чух. Любопитството е много добро. Човек да е любопитен как стават нещата, да вярва и да ги прави така, както ги правят и на места, където вече работят. Точно много ви така. благодаря и ви аз желая мерси. приятен ден. Мерси и поздрави на всички ваши зрители.